Така, хора, здравейте, аз съм Вики, а вие днес сте с мен и ще бъде по-разнообразен клипът, пак ще бъде желето, но няма да правим желе, а ще бъде моята слайм колекция, т.е. моята слайм колекция. Ще ви покажа всичките ми слаймове, не са много, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 и 12 слайма. Какво си просто... Сестра ми говори на зайка ми. И да, нека да започваме. Първото желе е това. Чакайте. То е едно цяло голямо. Не много голямо. Такъв цвят, толкова як цвят, синьо и много яко синьо. И е безцветно по принцип. Не е с безцветно лепило и се вижда е така безцветно. Това много е приятно за мачкане и за разтягане. Да, изобщо много яко. Прибирам го в тази кутийка. Накрая на видеото ще ви покажа. Следващото желе е това, което супер е нещо подобива на като водното желе и е много лепкаво, така че ще му сложим малко прах. Няма. Има едно желе, което няма да го покажа, защото това сестра ми не че го направила, ми го направи така много добре и не можем да го бутаме, защото е така шарено. И тя не иска да го бутаме и няма да го показвам. След му прави запаление, ще е малко гадничко. Първоначално. Но че става яко. Така, ето го. Този цвят, не знам на какво прилича. Нещо като... Аз се опитах да го направя лилаво, но не се получи. Не знам точно какъв цвет. Светлината може да е гадна, понеже 10 часа вечерта. И много е мекичко, само това ще кажа. Направо и много лепкаво. Макар че и да дойде в тази страна. Но не се получава. Ето тук има едно зелено и кафяво. Шарено, няма да го бутам. Следващото е с... ми го рабите. Ели, тук има такова синя боя. Навсякъде има синя боя, бе. Това ми е зайка, махни зайка от тук. Така, това ми е жълтото желе, много яко жълто е, по принцип. И е с ластици и не е хубаво. То е хубавичко, но с тези ластици не стана хубаво. Нали е ли? Ето го. И на другите хора стават по-яки с ластиците, но моето не се получи. Исках просто да пробвам, но не се получи, така че повече няма да пробвам. Това следващото желе е синя с перли. С перлички. И е яко, не знам. Що снимаш с него? Не е верно. Ето ги с перлички. Хора, ще имам нов канал в YouTube. Защото ще имам нов телефон и ще правя ще имам нов канал, т.е. Ето, това е малко желе. Лилаво. Много яко лилаво, нали? Или това е много яко лилаво? Ели. Това е много яко лилаво, нали? Да, много яко, разтяга се. Доста. Това се опитах да го направя като оранжево, но получи се оранжево, но на камерата се вижда жълто. Не знам защо. С буркате, ако се чудите с буркате. Леко. И изкарваме зеленото желе. Ето го зеленото желе. Много як зелен цвят е. Като камуфлажното. Тук изглежда много светло, но не е светло, а е тъмно. Не толкова тъмно, да имам и тъмничко е. Като камуфлажно зелено. Такова се получи много яко. Следващото е с стиропорови топчета. Ето го. Това е едно от най-яките желета. С стиропоровите топчета. Да, много яко. И затваряме
кутийка с желето. Ето я. И това беше от мен за днес. Надявам се ви харесал. Ако ви харесал, харесайте го. Абонирайте се за каналът ми и чао!